време. Какво Бог иска в този сезон от теб и от мен. Какво трябва да направя и какво трябва да спра да правя. Къде трябва да продължавам да отивам и къде не трябва да отивам. Това са ценни неща в християнството, които ние наистина тази вечер ще разгледаме чрез Словото на Бога. Моля, отворете с мен Лука, надявам се всички да имате вашите Библии. Отворете заедно с мен Лука. Одеве, докато влязах, много ми хареса вашия църковен имот. Имате чудесно придобихте от Бога и нека докато Бог не дойде на тази земя да пребъдва църква Синай, да пребъдва, да се премножат имотите ви. Защо не? Алелуя! Нека всичко, което правите и вършите, да бъде свързано с Божите дела, което е много, много важно. И докато почивах, помолих се, Господи, за утре имаме тема, имаме стихове, а днеска какво трябва да бъде? И аз видях, бързо в сърцето ми нахлуха мисли и видях, че Исус укорява църквата, укорява християните във времето, в което беше на земята. И нека да отворим, моля, главният стих ще бъде Лука 12:56. Мисля, че на монитора също да. Добре. Не знам преводите дали съвпадат, но Исус укорява вярващите по това време, укорява фарисеите, законоучителите. Никой, преди да дойде Исус, никой до това време, никой не се съмняваше в учението на фарисеите, никой. Когато дойде Исус, Той пръв ги нарече лицемери. Хората не удумяваха, като чуваха как може този човек да нарича учителите, законниците лицемери. Пръв Исус каза, че тяхното служение не струва и не води хората в същността на Божите повеления. Тогава Той разруши, събори фарисейските догми и човешки учения. И тук Исус говори в този стих, укорява. И укорът му е именно насочен към това, че те не разпознаваха духът на времето. Какво каза Исус? Лицемери, изгледа на земята и на небето знаете да разтълкувате, а това време как не знаете да разтълкувате? Лицемери, небето и земята може да тълкувате знаците, а как не може да разтълкувате белезите? Брати и сестри, не съм дошла тук да говоря нищо от себе си, защото аз съм на същото дередже, както всички останали. И трябва да ви кажа, че дереджето, така да се изразя с тази дума, не ни е добро. Който мисли, че е много добре, че на него ще помоля, даже ще се моля да внимава. Защо? Да не би да падне. Щом сме тук, щом присъстваме в този семинар и чуваме тези думи, не ги отнасяйте за някого другиго. Отнесете тези думи към себе си. Тези думи са за мен, тези думи са за служителите, тези думи са за всичките светии, всички, които принадлежиме на Господа. Какво казва Господ? Лицемери. Разпознавате всичко друго добре, но защо не може да разпознаете времето, в което живеете? Тук точно думите са: защо не знаете да разтълкувате времето? А това време как не знаете да разтълкувате? Затова
Аз разбрах, братя, че е много важно и сестри, ние като християни да разпознаем духът на времето, за да не изпаднем в духовната слепота, за да не дойде умопомрачение в умовете ни. Като казвам умопомрачение, не говоря за психологично състояние. Умопомрачение в Библията е упоменато и в Стария завет, в Второзаконие, и в Псалмите, и в Новия завет. Умопомрачение като мрак, тъмнина, напада човешкият ум и човек не може да разбира, не може, вече няма ориентир. Няма водителство, спира водителството, няма ориентир и започва да говори инерция. И ето как започваме да правим и да казваме на черното, че е бяло, и на бялото, че е черно. Защо? Защото не разпознаваме духът на времето, в което живеем. Толкова неща трябва да направим. Ние знаем ли в какво Бог иска в този сезон от нас, като църква или персонално? Казваме, Господи, покажи ми волята си, но всъщност ние винаги вършим нашата воля. Повече от Бог знаем как да се движим и да се обхождаме. Затова, скъпи брати и сестри, тази вечер и в утрешния ден Бог благоволи. Не знам защо чак в Лом ни доведе. Можеше да поканим и ние, брати и сестри, в Лом. Но Бог така му се видя добре и угодно. И ето ми, Господи, затова нека да не бъдем тесногръди, а да отворим себе си да кажем: говори, Господи, говори ни, обучавай ни, изобичавай ни, назидавай ни, насърчавай ни, за да може да се изправиме, да стоиме на крака, подобаващо, адекватно, да те чакаме, да не загубиме времето на благоволение. Защото все още живеем във време на Божие благоволение. Все още Бог не е строгия съдия към нас. Все още Той ни прощава и Неговата кръв е действаща. Затова искам да видим какво се случва, ако ние не разпознаем духът на времето. Както казах, ще изпаднем в духовна слепота и тъмнина. И знаете ли, ние живеем в това време. Ние живеем в това време и живеем във време на морален упадък, където всички сме съгласни, че дори в църквата моралния упадък е наличен. Така ли или не е така? Аз тук говоря сред братия, сред служители. Служителят на тази църква е вече 70 годишен и е реално кипял в вярата. Днес много ми хареса, каза едно нещо, което много изпълни сърцето ми. Направи едно, така в обикновения разговор, едно самопризнание, толкова сладко дойде в мои души, колко повече в душите на Бога. Амен. Колко е красиво един служител да изповядва себе си и то е така обикновено пред сестрите си. Това беше като добра музика, красива музика в ушите на Бога. Ние забравихме да се покайваме, забравихме да се изповядваме. Само искаме да стъпчим като голите скали и да внушаваме на хората, че сме нещо. А всъщност отдавна изпяхме песента. Отдавна спря влиянието ни. На кого влиянието ще спре? Кога хората губят влиянието и султа си? Когато не разпознават духът на времето и не знаят нито лявата разлика правят, нито дясната ръка. Обърканост, невежество, загробяване в духа. Настъпва хаос. Но Бог днес благоволява във всички нас да разруши хаоса ми. Може ли всеки един да каже: разруши хаоса ми? Разруши хаоса. Дори да не мислиш, че имаш хаос. Аз ти казвам, според думите из Писанията, днеска и утре ще видим, че имаме хаос. Имаме объркване. Имаме доразумение вътре в нас. Конфликт. Имаме криза в сърцето си. Възможно да не я осъзнаваме обаче, което се нарича себе измама. И понеже
съществува вече моралният упадък, как можа Павел знаеше, апостолът на вярващите знаеше, дори и пророкува за нашето време. Погледнете мъж, който разпознаваше времената и знаците. Той знаеше. Защо аз и ти да не знаем? Аз ще кажа. Бог не е спял да купне, да общува с мене и с тебе. Ние спряхме да общуваме и да купнееме с Него. Ако нямаме личното общение, ако нямаме ежедневно четене като хранене, разбира се, че ще стане в нас, ще настъпи хаос и духовна суша. Отвънка ще бъдем бляскави, костюмирани, красиви, с прически. Днеска християните изглеждат много добре. Бляскави, но отвътре сушата. Бог я вижда, но и ние виждаме. Когато някой си отвори устата, не разбираме ли от какво говори? Не разбираме ли, че говори от някъде, от някоя проповед, от някоя книга или вече най-съвременната масова информация, изкуствен интелект или професор Google. Натискаме штрак, излизат неща. Да, но там няма сол за другите. Ето как се обесоляваш. Ето как се обесоляваме, като търсиме чужди източници. Не каза ли Бог да не търсиме чужди източници? Каза онези, които са повярвали в мене, реки от жива вода. Реки от жива вода. А сега едва виждаме поточета. Някой започва да говори и ние бързаме, по-бързо молиме се, по-бързо да свърши, че вече не издържаме. Оттечихме се. Това е заради хаоса на човека вътре. Ето защо, братя, служители и всичките ви сестри, тази вечер и в утрешния ден имаме благоволението на Господа и Той е решил да ни избави, да ни изведе от ямите, в които стоим. Ние сме призовани да бъдем повече от победители и да ходиме победоносно. Не се страхувайте от изпитите. Те ни закаляват. Не се страхувайте от изпитанията. Те ни усоляват. Колкото повече преминаваме през огън, по-солени, по-вкусни ставаме. Ето защо наистина в това време е много важно въведението дали разпознаваме духът на времето. Повтарям, ако не разпознаваме духът на времето, ние се объркваме, липса на ориентация, липса на водителство и в човека настъпва суматоха и той започва да нарича, без да се старае, черното бяло и бялото черно. Нека да видим онова, което апостол Павел пророкува в 3 глава, 2 Тимотей. Нека да видим 2 Тимотей. Аз днес няма да говоря. Въведение не се прави много дълго. Интродукция, когато ние говорим, искаме да въведеме аудиторията в основата на нашето говорене, не трябва много дълго да говорим. Това не е проповед, това е въведение. Утре ще разглеждаме, утре ще направим семинара. Тази вечер ние го откриваме, обаче правим подготовка, като правим това въведение, да станем наясно в какво Бог ни води и да знаем после как да се молиме вечерта, преди да завършим как да се молим, как да построиме нашата молитва. Не да се молим хаотично, ще се молиме за това, което Духът на Библията ни говори тази вечер. О Боже, научи ни да разпознаваме духът на времето. Дай ни духовни очи, дай ни духовно прозрение. Обърни ни към Тебе, изведи ни от ямите. Покажи ни нашите лични тъмнини. Искаме да ги отхвърлиме. Време! Уморени сме. Не искаме да се движиме хаотично. Не искаме да стоиме охладняли, обезверени. 2 Тимотей 3 глава. 1 стих. Павел знаеше, винаги знаеше духът на времето. Затова той написа много послания, думите са му достоверни. По някой път казваме Павел казва, друг път казваме Бог казва. Защото Павел, разпознавайки духът на времето,
той се сливаше, съединяваше се с Исус, както е записано в Коринтияни. Онези, които се съединяват с Бог, стават един дух с Него. Колко е важно от общението ни, от постоянното ни общение и пребъдване в Него, да бъдем на един дух с Него. Съединяваме се. Всички искаме да се съединиме. Всички искаме, като говорим, да приличаме на Бога и думите ни да грабват сърцата. Но ако нямаме лично общение, ако нямаме предстои пред Бога, интимно с Бога, ние никога няма да се съединим. Но Павел имаше това лично общение и ние виждаме как разпознава духът на времето и пророкува преди 2026 години. Той пророкува днешното време и виждаме колко е актуално, като че ли миналия месец или миналата година Павел написа това послание. И какво говори това послание? Вижте, братя, това са хората, които не разпознават духът на времето. Преди завръщането на Исус, вместо да се усилят, вместо да се охрабрят, вместо да имат още повече копнеж, как да угодят на Господа, който идва, вместо в повече и повече да се отделят от света, понеже не разпознаха духът на времето, те се заколевиха. Апатия ги обсе. Безразличие дойде вътре в тях. Християнството им стана безразлично. Отдавна спряха да плачат, нямат сълзи за Бога, защото не се докоснат. Аз знам какво ще направи Бог. Бог ще направи да разпознаеш твоето състояние. Бог ще направи да разпознае моето състояние. А пък оттам нататъка, както ти решиш и както аз реша, така ще бъде. Но знам едно, Бог ще говори ясно. За сега виждам, че така мисля, че Той говори ясно, нали? Откакто почнах, мисля, че Господ говори ясно. Така че и най-простичките сред нас да могат да разберат за какво става на въпрос. За тези, които не разпознаха времето, ето какво се случва с тях. Да не бъде. Сега тук може да кажем да не бъде. Защото много хора използват думата да не бъде в неправилни моменти, неориентировачно. Ние казваме покай се, защото Бог ще осъди делата ти, да не бъде. Тогава не се казва да не бъде, се казва си амин, за да не ме съди Бог, трябва да се покая за злините си, за тъмнините си. Сега се казва да не бъде. Да не станем такива. Ето в какво се превръщат хората в последното време. Трета глава, второ послание към Тимотей, трета глава от първи стих чета. А това да знаеш, че в последните дни ще настъпят усилени времена. Защо са усилени? Защото сме притиснати от всякъде. Всичко ни притиска. Всичко ни потиска. От сутрин до вечер живота стана на колела. От всякъде сме притиснати. И отвънка, и отвътре. Защото започва Павел да говори и да дефинира в какво се състои усилените времена. Защото човеците ще бъдат себелюбиви. Това отнася ли се за нас, хора? Спряхме да живеем за другите. Спряхме да живеем адекватно за Бога, защото най-много обичаме себе си. Станахме егоцентрични вместо богоцентрични. Започнахме да объркваме понятията. Склонни сме да се сърдим дори и на децата си, онези, които сме ги родили, само защото не направиха това, както ние очаквахме. Можем да се сърдим на близки, приятелства се разрушават заради себелюбието. Въобще църквата може да деградира отвътре, ако християните не скъсат с себелюбието си. Но няма да говоря много сега за тези неща. Просто ще премина пред тях. И там, където духът ми дава да спра, ще спра.
станаха себелюбиви на първо място. Вижте в графата, на първо място е себелюбиви. Сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече обсети от сладострастие, отколкото от страст към Бога. В друг превод, повече обичащи удоволствията, отколкото Бог. Имащи вид, имащи вид на благочестиви, но отречени от силата му, също от такива бяги. 7 стих. Които все се учат, а никога не могат да достигнат до познание на истината. Тези хора вярващи ли бяха? Нали, братите ми? Нали, служители? Вярващи бяха. Но вижте, те се видоизмениха. В Римляни ясно говори, защото познаха Бога, но не го обикнаха достатъчно и не пожелаха да останат, да последват истината. Спряха да общуват с Бога и се превърнаха в тази група хора, защото вече интереса спря. Колко се моля, Святи Душе, да ни покажеш, да покажеш на всеки брат и на всяка сестра, къде интересът ни спря, как загубихме интереса си, как загубихме любовта си. Всички говорим за първата любов, а писанията казват, че любовта расте, а ние казваме, че няма тази любов. Няма този копнеж, като виждахме братята, сестрите си, все едно виждахме ангелите или Господ. Сега се радваме, но наистина чувствам тежест в сърцето си, защото разбирам в какво Бог иска да ни води. Той иска да ни освободи. Иска да ни изведе. Хора, иска да ни изведе, въпреки че не сме чак кой знае колко, църквата е пълна, но все пак не сме чак кой знае колко. И ако ние тук, стоящите, вземем решение и с това решение отидем пред Бога и се молим, Той да ни изведе, да ни освободи от това състояние, да победиме силата на отстъпничеството. Вярвайте, Господ ще направи нещо, което всички хора очакват. Много хора говорят за съживление, много пастори проповядват за съживление. Но вижте, аз казвам, съживление няма да дойде върху нас, докато не се покаем и не излезнем от тези сухи и безводни места, в които стоим. Именно тези, които ще излязат от това състояние. Тези, които ще победят силата на отстъплението, върху тях ще дойде съживлението. Върху тях ще дойде. Няма да дойде ето така върху всички. Всички онези, които си стоят в зоната на комфорта, почиват си и не ги интересува вече. Нямат много желание, много стремеж към църквата, търсят съвсем други неща. Върху тях ли ще дойде съживление? Ще дойде върху онези във Второзаконие. Утре ще видят стиха къде се намираше във Второзаконие. Се казва, когато моят народ се покае, когато разберем състоянието си и се покаем и се отречем, тогава Господ ще види съкрушението на сърцето ни. Ще дойде, ще прости греховете и беззаконията ни. Ще се обърне и ще остави благословение след себе си.
какво трябва да направим тази вечер? Какво трябва да направим тази вечер? Тази вечер трябва да очакваме, да бъдем в очакване в утрешния ден Светия Дух да ни говори. Братя, искам да ви попитам сестрите ми, като кажа братя, свикнал съм повече братя, но по думата братя и писанията са така, под зад думата братя не означава само мъже и сестри. Какво трябва да направим тази вечер? Да се покаем. Второ, ние наистина трябва да търсим постоянно, да се молим, да се преустанови напълно човешките служения. Да се преустановят. Ние се молихме от човешки догми, от човешки неща, от човешки служения. Време е Светия Дух да ни служи в това последно време. Той да дойде, Той да върне в сърцето ти, Той да докосне ума ти, Той да те пробуди вътрешно да ти каже: сине, дъще, отдавна има това в тебе, но ти не го осъзнаваш. Искрено се моля Бог да пробуди вътрешностите ми и да обърне прожекторите на Светия Дух вътре към мен, но и към вас, за да видим всичко това, което ни отдалечава от Бога. И какво се случи с нас, за да настане такава апатия в църквата. Църквите навсякъде охладняха. Дали е в София, където и да е, по лицето на земята. Аз ходя в цяла Европа и виждам навсякъде. Има стремеж, форсиране. И смятаме, че ако пуснем глътутка музиката, имаме качествени хвалители, като запеят, ама пък като запеят като Бойка нашата, и като сестрата, между другото, много хубаво пеше. И смятаме, че като пуснем глътутка музикалните инструменти и като запеят хвалителите, някоя хубава песен и веднага казваме: ама присъствие имаше. Бе, какво е това присъствие? Това не е присъствие. Присъствие е Бог да дойде и да изобличи тъмнините ти. Бог да покаже твоята отпадналост, твоето охлаждане. Бог да посочи къде си пропуснал, откъде си оставил любовта си. В очите на Бога да пуснеш любовта си, да охладнееш е падение, защото казва: спомни си откъде си паднал. Вижте, ние смятаме, че да загубим любовта не е падение. Любовта не изглежда. Но обичам Лазар, както обичах преди, шегувам се. Там не те видях, здравей. Но в очите на Бога да загубиш любовта си е падение. Падение. Никъде на друго място не видях Бог така да се закамва на някой грях, както се закамва в Откровение на онези, които отпаднаха от любовта. Казва: спомни си откъде си паднал, покай се, започни да вършиш първите си дела и казва: ако ли не, думата ако ли не е закана. Когато ние съветваме нашите деца, обещаваме ги, викаме, караме се и казваме: ако ти не направиш това и това, ако ли не, тогава вече дигаме стандарта на наказанието. И Бог в Откровение говори, че ако не си спомним къде сме оставили любовта си, в неговите очи това е падение и казва: ако не си спомниш и ако не се покаеш и ако не започнеш да вършиш първите дела, ако и не, ще дойде и ще взема, ще вдигна светилника ти. Кажете сега тук да не бъде. Да не бъде Бог да вдигне светилника. Ето за това, скъпи свети, затова Бог ни доведе тук в Лом да слушаме онова, което Бог иска да каже на мен и на всички нас. Бог ни доведе, Бог отново ни улови с мъдростта си, но Той иска ние да разберем, че е много важно да разпознаваме духът на времето и да се движиме в обсега на Светия Дух, който ни води в какво? В светски удоволствия? Не. Святия Дух ни води във всяка истина. Има много истини, които все още не сме ги видяли, все още не ги знаем, не ги асимилираме, защото нямаме проницателно
дълбоко общение с Бога, а Бог купнее да има общение с мен и с теб. Купнее. Но ние нямаме време, хора. Станахме хора, които нямаме време. И утре ще видим кои са нашите приоритети и как отстъплението, духът на отстъплението засегна всеки един от нас. Няма човек, който да не бъде засегнат от духът на отстъпление. Много хора очакват Господа дойде, Господа дойде. Той ще дойде, но в Солунци четах онзи ден, че преди да дойде Господния ден, ще дойде отстъплението. И то вече е в своята кулминация. Ние виждаме какво се случва. Виждаме каква студенина нападна семействата. Като се облечем, като се нагласим, излизаме по двойки. Така, принцове и принцеси, но като сме в къщи, в домовете си, в ежедневието, ние си знаем, нали? Вижте, Бог търси искреност от човека. И ние трябва да сме искрени. Моят съпруг премина преди 2 години. Аз съм сама. Живяла съм семейен живот и зная много добре за какво става въпрос. Много добре. Когато разговарям с други християни, аз описвам, без да се срамувам, за паденията на семейството, за добрите неща. Описвам детайлно какво се случваше, защото аз учех. От нашето семейство с моя съпруг аз учех какви не трябва да бъдем и какви трябва да бъдем. И реших, когато говоря за семейството, защото много често ми се налага да водя такива семинари за семейство и на конференции, аз говоря искрено и лично, защото помагам на сестрите ми как да победят. Не знам вие дали знаете, аз писах и книга на тази тема за ходатайството. Утре ще вмъкна и за ходатайството. Ако в църква, дадена църква, няма ходатаи, няма застъпници, какво става в църквата? Геноцид. Отвътре се самоизяжда. Катаклизми. Без войници, които да стоят на кулата и да наблюдават. Какво прави врага? Какво замисля? Още в зародиш, преди да се родят делата му, да ги разрушават. Това са хората ходатаи, които Бог издига. И ако нямаме такива хора, загубени сме. Загубени сме. Мисля, че като въведение това е достатъчно, защото ще искам няколко човека да свидетелствуват не какво Бог направи в живота им, а какво разбират. Утре също ще свидетелствуваме по този начин. Значи не какво Бог направи, Той направи много и прави и ще продължи да прави, но нека да ви успокоя малко емоциите. Той прави и на невярващите. Милост ти показва, стане катастрофа или нещо друго, избавя хората, защото Бог е баща, Той обича творението си. Искам да свидетелствуваме после и утре така ще свидетелствуваме именно върху това, което разбираме, това, което виждаме, това, което схващаме тази вечер и утре. Така ще се обогати, повече и повече ще се обогати знанието, което говорим. Значи да направя едно обобщение. Тази вечер отворихме семинара, но не говориме по темата за как да бъдем верни във времето на отстъпление. А какво правя? Въведение. И какво е въведението? Да разпознаваме духът на времето. Че ако не разпознаваме духът на времето, не знаем Бог в какво ни води. Не знаем в какъв сезон сме. Нека да видим сезоните на земята. Когато е пролет, какво правим? Насаждаме насъждение.Ореме земята. Насаждаме насъждение. Когато е лято, очакваме, молим се да има слънце, да има дъжд, за да могат да озреят нашите насъждения. А когато дойде есен, очакваме плод. Вижте колко сме вътре, за това Исус казва лицемери. Знаците на небето и на земята, особено на земята, сме майстори да разбираме знаците на земята. Знаем кога трябва да посееме, знаем кога трябва да поливаме, знаем и кога трябва да очакваме плод. Затова той се ядосва и казва лицемери.
Защо не знаете да разпознавате времето? Духовното време. И понеже, ако не разпознаваме духовното време, моята майчица беше много проста жена. Хора в мир, пазарчик. Като виждаше небето да се червене, знаете ли какво казваш? Решинка. Дъжд ще вали. Тя наистина разпознаваше след няколко часа верно дъжд падаш. Защото беше свикнала, чула и тя и разпознаваше. Братя, сестри, време е да се научим да разпознаваме ясно в какво Бог ни води. Хората, които разпознават духът на времето, те са пророчески, как да кажа, пророчески настроени, защото знаят в какво Бог води църквата, какво изисква сега Бог от тях, точно какво трябва да правят. Както пише в Еклесиаст 3 глава, има време за всичко. Има време за посаждане, има време за изкореняване на посаденото. Бог говори ли ти какво трябва да изкорениш вече? Говори ли ти какво трябва да изкорениш? За нас стана, знаете ли какво най-актуално? TikTok, Facebook, други социални мрежи. Айде, млади, помагайте. Инстаграм. Как? Инстаграм. Това са съвременните идоли, от които трябва да се оттърсиш и ти, обаче и аз. Съгласни ли сте? Много тихо. Съгласни ли сме? Да! Съгласни ли сме Бог да ни помогне, защото виждаме сами сме безсилни? Колко хора се чувстват безсилни да скъсат взаимоотношението си с интернет? Колко? Правилно. Така. Правилно казвате. Вижте, тези неща са полезни, защото имаме комуникация с тях. Но ние злоупотребяваме, защото ги направихме приоритет. Сутрин, като станахме едно време, като нямаше интернет и телефони, очите си отварям, не съм се мила. Почвам да се моля. Започвам да чета Библията, с нея спях, понеже заспивах и тя върху мене стоеше. Ами нямах други занимания. А сега като си събудим, какво правим? Нека да сме честни. Колко си дигат първо телефоните ми? Само 7-8 човека. Не съм на пакет, никога не гледам. Хващаме си телефоните, хора. Направихме други неща приоритет. Ето как ни засегна духът на отстъпление. Разбирате ли как ни засегна? Малко по малко станахме подвластни на новите съвременни идоли. Нямаме идоли! Сега в който дом отида няма идол! Няма дървени идоли. Но ние имаме идоли съвременни, от които ние трябва да се оттърсим. И понеже виждам, че времето напредна, направих заключението, утре ще продължим, ще влезнем в същността на този семинар и аз дълбоко вярвам и смирявам себе си пред Бога, защото искрено искам да бъда избавена, понеже духът на отстъпление засяга всички. И ние трябва да се борим. Без борба няма да излезнем, разбирате ли? Без борба няма да излезнем. Ако не се борим, ще останем в това състояние. И тогава ще се превърнем, утре ще видите какво се случва на хора, които остават да бъдат победени от отстъплението. Отстъпване какво е? Утре ще видим колко важни са тези неща, колко надълбоко и на широко трябва да внимаваме и да вземем лично решение, защото отстъплението е лично решение. Ти решаваш сутрин дали да отидеш веднага пред Бога, или да си направиш кафето, или да си отвориш Библията, или пък да си видиш телефона. Кой има ли някой, харесал ли някой постовете ти, нещо друго случило ли се, нещо, друга новина във Фейсбук. Аз и ти решавам. Аз и ти. Свободната воля до край ще остане свободна. Ето, мъдрия Бог. Така разбира на кого адреса къде е.
Кой на какъв адрес? Според обхождането ни. Нека Святия Дух да ни благослови и да покрие животите ни. Да ни даде шанс на възстановяване, за да можем да продължим да живеем в Него, с Него и чрез Него, и върху лицата ни да дойде освежително време, да могат да се възстановят и децата ни, и внуците ни, и близките ни, и всички онези, които ние обичаме. Моля се пред Господа и пред небето, Бог да погледне милостиво на състоянието ни и да ни отвърне от нашите пътища. Да не скитаме в човешките си пътища, а да се обърнем и да вървим в Божия прав път, за да можем да останем верни на небесното призвание, в което сме призовани от самия Господ. Тези, които ще победят падналото състояние, наистина ще бъдат победителите. Те ще преживеят мощно съживление. Небесни Татко, благослови служителите на тази църква. Амин. Благослови светиите на тази църква. Амин. Ти си ни довел на това място, в този град и в тази църква. И виждаме, че ти искаш да благоволиш в този молитвен дом. Ти благоволяваш, дал си им хубави неща, дал си им неща да се радват, а и да могат да зарадват всички от тези, които посещават този молитвен дом. Господи, повече от всичко и дай да бъдат победители, да победят всякакво състояние на невежество, на отстъпление и на духовна слепота и на духовна дрямка. Небесни Татко, помилвай всички нас, всички, които сме на това място. Нека да вземем решение, докато слушаме в утрешния ден, докато тече семинара, докато раздробим наясно да видим какво означава за отстъплението, ясно да разберем. Господи, докосвай сърцата ни, докосвай умовете ни, постави в нас желание да бъдем победители в тази сфера. Благодаря ти за гостолюбието, благодаря ти за братята, за сестрите, за хвалителите на тази църква, за служителите и за всичките ми братя, които и сестри дойдоха от другите градове, за да можем да бъдем участници в този семинар. Защото това е място на слава. Брат, знаем ли тази песен? Това е място на слава, това е място на мир.